специално за уебсайтовете на консултанти, коучове, треньори, обучители и представители на специализирани услуги. Основни елементи, които е важно да имаш в твоят уебсайт, за да подобриш представянето си и да увеличиш дейността си, ако ти си в тази категория. Увери се, че имаш полезно и информативно съдържание във формата на статии и описание на услугите. Можеш да имаш онлайн магазин за дигитални и физически услуги и продукти. Плащането с карти ще подобри и улесни твоята дейност, както в сайта, така и на твоите клиенти. Красив и функционален дизайн, който да отговаря на твоята идея и дейност. Подбрани изображения и вграждане на информативни видеа. Система за обучение, в която всеки твой клиент може да има профил и достъп до обученията, които е заплатил. Календар за записване на часове онлайн, за срещи и консултации. Това също ще улесни твоята дейност, като всеки посетител може самостоятелно да се запише, без ти да се ангажираш в тази задача. Това са някои основни и важни елементи, които е добре да имаш в твоят уебсайт, за да разгръщаш дейността си и да автоматизираш някои процеси и да улесниш задачите си. Ако желаеш лична консултация за твоят проект, заповядай да се свържеш с мен, Елена Калинова от New Design Consult. В момента консултацията е безплатна. До скоро!